Здравей! Вече можеш да говориш. Можеш да използваш нейната уста и да говориш спокойно. Здравей! Здравей! Кой си ти? Мъж или жена? И двете. И мъж, и жена? Да. Вие сте двама? Или си сам? Аз мога да бъда и мъж, и жена. Чудесно! А отдавна ли си с... Да. Кога я видя за първи път? В болницата. А тя беше мъничка или голяма? 14. На 14 години. Добре. А ти как се казваш? Евдокия. Евдокия. На колко години си, Евдокия? Спомняш ли си? Много харесвам това име. 85. 85. 5. Това са твоите години или това е годината? На 85 съм. На 85. О, госпожо, много ми е приятно да се запознаем. Аз се казвам и се занимавам с това. Помагам на хора като вас, които са се изгубили, да намерят пътя към дома си. Но не ви мисля лошото и аз ви уважавам, госпожо. Просто искам да помогна и да разговарям с вас. Коя година е за вас? Може ли да ми кажете? Коя година е за вас в момента? Спомняте ли си? 1973. 73-та. Добре, чудесно. А ако ви кажа, че сега сме 2026 година, как ви звучи тази информация? Нереално. Не е реално, нали? Да. Само, че нещата са точно такива, госпожо, и аз наистина искам да ви кажа всичките тези неща за ваше добро. Вие наясно ли сте, че сте починала? Катедрала. Добре. Какво друго си спомняте? Спомняте ли си нещо друго? Не, само катедрала. Само катедрала. Вие сте вътре в нея? И погребение. Това вашето погребение ли? Да. Да. Вие сте се изгубили, госпожо. Починали сте, изгубили сте се. Превърнали сте се в изгубена душа. Сега живеете чрез нея. Но вашето място не е тук. Така и двете не може да еволюирате. Никой от вас двете не може да продължи живота си спокойно. Осъзнавате ли това? Искам да остана тук. Защото това е единственото, което познавате, госпожо. И аз ви разбирам. На ваше място аз бих се чувствал по същия начин. Как влияете на... Изпращате ли негативни мисли? Може да го осъзнавате, може да го правите и несъзнателно. Така ли? Да. Нали? Не ви упреквам. А някакви негативни емоции изпращате ли? Моите. Какви са те? Страх от загуба. Страх от загуба? Друго? И моя син е тук. Така ли? Как се казва той? Милен. Милен. Добре, няма проблем. Аз ще се погрижа и за него. И вие ще ме помогнете, ако можете, разбира се. Ако не, аз ще се погрижа за него. Не се притеснявайте. Аз наистина ви мисля само доброто и ще направя всичко възможно, за да ви помогна. Добре, а на физическото и тяло
Повлиявате ли по някакъв начин? Тя има Не, болест. Да? не осъзнавам. Да, възможно е. Бихте ли поискали прошка от Ден за всичко това, което й причинявате в момента? Без значение дали искате или не искате да го правите, това няма никакво значение. Бихте ли поискали прошка от нея? Не. Не. Добре, нека да попитаме сърцето на Ден, дали ви прощава на вас за това, което й причинявате. Какво ви отговаря тя? Чуйте нейното сърце. Аз съм си виновна. Не, няма виновни, госпожо. Няма виновни и разберете, никой няма да ви съди. Нито аз, нито Господ. Никой няма да ви съди. Ние всички хора имаме история. Всички хора имаме трудности в живота. И в зависимост от това как сме живяли, ние се програмираме и всички правиме грешки. Но никой не ни съди. Никой. Нито аз, нито вие трябва да се съдите. Всичко е наред. Попитайте дали ви прощава. Чуйте нейното сърце. Прощава ли ви, въпреки всичко? Разбира. Да. Тя е много добър човек, госпожо. И смятайте, щом тя ви прощава, а тя е много измъчена и дойде в моята консултация, за да поиска помощ. Тя ви прощава и аз не ви съдя. Искам да ви преведа към светлината там, където е вашия дом. Там ви чакат много близки хора, които ви обичат. Там вие ще може да заживеете отново. И да сте на едно много спокойно място и да си починете, вместо да носите тази тъгоба, която сте носили толкова дълго време. И това не е честно. Не е честно за вас, госпожо. Вие заслужавате да си починете на едно прекрасно място. Заслужавате да намерите покой. Не е честно да ви държат в това състояние. Да страдате вие и синът ви. Не смятам, че е честно. Нито за вас, нито за нея. Така никой не може да продължи напред. Искате ли да ви помогна? Да. Разбира се. Бихте ли поискали прошка? Ще ви попитам още един път за това, което сте й причинили. Защото тя не заслужава това, госпожо. Нито вие. Ще поискате ли прошка от нея? Да. Вие сте прекрасна жена и аз бях сигурна в това. Сега ще преброя до 3 и над главата видите една предна бяла светлина, защото прошката ви прави свободни, госпожо. 1, 2, 3. Погледнете светлината. Издигнете се в нея. Влезте в светлината. Вече сте свободна. Вече няма нищо, което да ви задържа тук. Издигнете се нагоре. И погледнете в дъното на светлината, кой ви посреща с отворени обятия. Издигнете се нагоре. Погледнете в дъното, госпожо Евдокия, кой ви очаква там с отворени обятия? Христос. Христос. Това е прекрасно. Той не идва за всеки. Явно сте добра жена. И има много деца. Има много деца. Чудесно. А виждате ли природата зад тях? Прегърнете Христос. Прегърнете го и усетете Неговата любов. Прегърнете го, госпожо. Усещате ли любовта му? Той е дошъл специално. Страхувам се сина ми да не остане. Не. Вземете го с вас. Точно сега хванете го за ръката и го издърпате с вас при Христос. Помогнете му. Не се страхувайте, аз съм тук и ще се погрижа за него, дори и вие да не можете да го издърпате. Успявате ли? Хванете го за ръката и го издърпайте при вас към светлината. Се страхува от Бог.
Няма за какво да се страхува. Уверявам ви, че никой няма да го съди за абсолютно нищо. Там има само любов и разбиране, защото те знаят, че на нас ни е много трудно в живота. Знаят през какви неща преминаваме и че всеки на негово място би постъпил по същия начин. Уверявам ви, че никой няма да го съди. Никой няма да го съди. Той ще бъде обичан и разбран. Предайте му от любовта на Христос. Хванете го и го вземете с вас. Вие ще бъдете до него, няма да остане никога сам повече. Успявате ли? Да. Чудесно. Чудесно. Прегърнете се и двамата. Прегърнете се и хванете за ръцете Христос. Усетете любовта и спокойствието на това място. Усетете красотата. Защото там е единственото, което се усеща е мир и любов. Как се чувствате? Усещате ли любовта, госпожо? Усещате ли благодатта, която дава това място, светлината, мекотата, Да. топлината? Изключително съм щастлива, че се запознах с вас и че мога да ви доведа до това прекрасно място. И да ви пожелая светъл път, госпожо, с вашия син, и се радвам, че всичко стана по този красив начин. Има ли още някой в... Усещате ли още някой да има в нея или вече е празно? Празно не, там е нейната душа. Пръста ми на дясната ръка е вдигната. Добре. Аз питам Евдокия. Остави ме да говоря още малко с нея. Госпожо Евдокия, моля ви, погледнете, има ли още някой, освен нейната душа, има ли още някой в нея? Именно се крие. Крие се. Добре, аз ще се погрижа за него. Добре, госпожо Евдокия и Милен, пожелавам ви приятен път и нека светлината бъде винаги с вас. А сега ще се върна и да видим кой е останал в нея. Ще броя до 3 и ще се върна в нея. И преди да приключа, искам да благодаря на Христос за цялата оказана помощ и за това, че дойде специално да посрещне Евдокия и нейния син, за помощта, която ми оказахте. Желая ви всичко хубаво и нека светлината бъде с вас. Сега ще се върна към 1, 2, 3. И искам да говоря с този, който остана в нея. Нека да не се притеснява. Няма да го съдя. Не желая лошото на абсолютно никой. Искам просто да говоря с него. Кой си ти? Мъж или жена? Не се притеснявай от мен. Аз просто искам да говоря с тебе. Най-вероятно отдавна не си говорил с никой и аз съм първият човек, който го прави от много време. Кой си ти? Мъж или жена? Да. Дух? Дух на мъж или на жена? Или не можеш да определиш? А имаш ли възраст? Малък ли си? Голям или възрастен? Не, няма. Как се казваш? Имаш ли име? От колко време си се... Знаеш ли? От кога си с нея? Кога я видя за първи път? 2023. 2023. Добре. И какво правиш при нея? Разрушавам. Разрушаваш. Как разрушаваш? Какво правиш, за да разрушаваш? Плаша.
Плашиш? А имаш ли нещо общо с това, което се случва с нейните сметки, електрониката, която се поврежда, нещата, които изчезват? Имаш ли нещо общо с това? Да. Добре. Аз Ти? съм като змия. Добре. И си изпратен да разрушаваш, да плашиш. А как се чувстваш? Да всявам страх. Това харесва ли ти? Да. Да. Аз съм тук да ти кажа, че има едно прекрасно място, на което можеш да отидеш и да си починеш. Едно прекрасно място, на което ще можеш да продължиш да се развиваш и да правиш неща, които на тебе ти харесват, но не по този начин. Искаш ли да ти покажа светлината? Искаш ли да видиш колко по-прекрасни неща има, отколкото това, което правиш в момента? Там ще бъдеш обгрижван. Там ще бъдеш сред други души, които те обичат, които те разбират и най-вероятно отдавна те чакат. Не вярвам. Не вярваш? Искаш ли да ти я покажа, само да погледнеш? Съгласен ли си? Само ще погледнеш, няма да влизаш в нея. Просто един поглед. И искам да видиш. Да. Ще броя до 3. Аз съм змия. Няма нищо. Няма значение. Няма никакво значение. Бог обича всички. Има любов за всички. Има и прошка за всички. И има много по-красив живот, отколкото това. Много по-красиво съществуване, отколкото това. Нека да ти покажа. 1, 2, 3. Над главата ти в момента се отваря една прекрасна бяла светлина. Погледни в нея. Но не дай да влизаш. Само погледни, защото имаме още какво да си кажем. Виждаш ли някой да те посреща? Виждаш ли някой да те чака? Не. Няма нищо, дори да не те чака никой, там е едно прекрасно място, на което можеш да си починеш. И на което да имаш собствен живот. И да продължиш да се развиваш. Защото дори и змиите имат семейства, имат деца. Имат потомство. Дори и те имат собствен живот. И не е честно да си заключена тук в това човешко тяло. Защото там не е твоето място. Добре, нека да се върнем. 1, 2, 3. Би ли поискала прошка от за това, което вършиш при нея, защото ти не го правиш по собствена воля? Ти си изпратена да правиш там това против твоята воля. Ти си изманипулирана и излъгана. Това не е честно за теб. Няма значение дали си душа, дали си човек или си животно. Няма значение. Всеки заслужава любов и да живее своя си живот. Би ли поискала прошка, което й причиняваш? Да. Много ти благодаря. Нека да попитаме сега дали тя ти прощава за това, което си й причинила. Тя много страда. Усети сърцето й. Кажи ми какво ти казва. Прощавам. Чудесно момиче. Браво. Свършихме си работата. Сега ще преброя до 3. 1, 2, 3. И над главата ти се отваря една бяла светлина.
Сега си свободна, мила змия, да отидеш там и да продължиш с твоя живот. Издигни се в светлината. Влез в нея. Спокойно, свободно. Отиди и влез в нея. И погледни в дъното на светлината, кой те посреща. Ти също имаш семейство. Ти също имаш поколение. Издигни се нагоре. Влез в светлината. По-дълбоко. Дори да е само зелената трева, в която ти си пълзяла, там тя е прекрасна, сочна, зелена. Кажи ми какво виждаш. Коне. Коне? Харесваш ли коне? Хубаво влез в светлината. Влез и виж, не виждаш ли себе подобни? Някой идва към тебе, усещам го. Някой идва към тебе. Погледни хубаво. Или усети. Дори да не виждаш, енергията може и да се усети. Хубаво влез в светлината. Изтикни се. Ти си свободна. Лека си. И сега си у дома. Там има само любов, приемане, топлина. Усети топлината на земята. Усети тревата. Идва ли някой при тебе? Да. Кой виждаш? Христос. Христос пак отново. Чудесно. Позволи му да те погали. Той е само любов. Няма да бъдеш съдена. Ти ще бъдеш погалена и разбрана. Сега искам да помоля Христос да му благодаря първо за цялата помощ, която ми оказа днес. Изключително съм поласкана. И да го помоля да изпрати светлина като благодарност за това, че в нея са били толкова същества за толкова дълго време. И нека тази светлина да възстанови всичките й органи, които са били наранени. Всяка нейна клетка, която по някакъв начин е пострадала от това съжителство. Всичките нейни мисли нека да се осветят и да се заменят с положителни, красиви, леки. Искам да помоля Христос да ми каже, има ли още някой в... Сега свободна ли е? Да. Чудесно. Благодаря ти, Христос. Благодаря ти от цялото си сърце. Оставам змията в тебе, да я отведеш там, където е нейният дом, при нейните близки. И още веднъж изключително съм ти благодарна. Довиждане и до нови срещи, надявам се.